Колкото по-малко очаквания имаш към отношенията си с даден човек, толкова по-привлечен ще се чувства той или тя от енергията. Това е така, защото когато се нуждаеш от енергията, присъствието на този човек, от неговата валидация и одобрение, той със сигурност ще усети това. И това, което ще стане, е, че този човек ще се почувства отблъснат да даде тази енергия и присъствие, от която се нуждаеш. Че нещата не са на всяка цена е най-привлекателното нещо, което можеш да имаш. Да нямаш никаква нужда от нищо и никой на този свят. Това е вибрацията на изобилието. Това е чувството да си 100% себе си, без да се извиняваш на никой за това. Затова най-силното нещо, което можеш да направиш още днес, е да спреш, да се опитваш да разбереш какво мислят другите за теб и да насочиш цялата енергия и внимание върху теб самия и твоите нужди. Защото когато се почувстваш защитен и сигурен в своята собствена кожа, ти ще станеш по-харизматичен, а хората по естествен начин ще се привлечени към теб. Ако искаш да се справиш със своята неувереност и да отключиш своята харизма, имаш и проти да ме последваш сега.